2 февруари по Черноморието ще има променлива облачност. Във Варна минималната температура на въздуха ще е 8, а максималната 18 градуса. С 2 по-ниски ще са максималните температури в Бургас, където също ще има променлива облачност. В Шумен, Добрич и Русе минималните температури ще са между 6 и 7, максималните ще са 17 градуса. Температурата на морската вода е 7-8 градуса, а вълнението ще е 1-2 бала. В понеделник продължава да се затопля времето, във Варна ще има променлива облачност, като минималната температура ще е 6, а максималната 17 градуса. Във вторник ще е най-топло, когато термометърът ще удари 20 градуса. В сряда обаче отново очакваме захлаждане, като минималните ще паднат до 2 градуса, а максималните ще са едва 12. Очакват ни слънце, облаци, но и дъжд в следобедните часове.